Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Dark BG и днес ще играем Resident Evil 4. Така, почваме Normal Easy. Resident Evil 4. Така, играта съм играл преди, но това е Ultimate HD Edition. Така ще скипнем това. Така, обаче няма да има възможност да снимаме се. Не е чак толкова много голям в момента HD Edition, преди причината, че компютър ми не е достатъчно силен за HD Edition и върви все едно на Full Motion, което като си изтегля с играта видях в коментарите, че на много хора ми върви на Full Motion и затова настройките ви трябва да са точно такива. Освен ако имате по-хубав компютър, добре. Ако искате преден пала да го видите. Така. Excuse me, sir. Wondering if you might recognize a girl in this photograph? ¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón! Sorry to have bothered. Freeze! I said freeze! Играл съм играта и преди. Добре. Конденсат. Ако не е такова се разправя за Resident Evil 4, президентът е изпратил агент да спаси дъщерята на президента. Обаче има зараза от този вирус. Ето съм да е така. Тъй като може да има. Значи може... Добре, ще скочим през джама. Да, сега може. Станеш ли? Не. Хоп. Ако някой харесва такъв игри, може да се изтегли. Лично за мен е адски добра. Доиграх малко. Превъртал съм на Easy, на Normal и на Hard. На Easy мога да ви кажа, че става по-кратка играта. Стъпнем 30.
така с таб, искате да се отвори инвентара. Ето First Aid Spray, напълно целия живот, който те видяхме до страните ви. Така, по-нататък в играта и то ще ви помогне. Да. ¡Un forastero! Абе. Така. Аз ще направя по един по-лесен начин. Така. Проверя. Вземам парите. И ще бягам. Както тук става за зомби зараза, но ако искате ще много аз лично съм голям фен на проекта, Resident Evil. ¡Allí está! Да довърша преди малко пока. Голям фен съм на проекта. Играл съм от четвърката до шестицата. Така мога да убия. От четвърката до шестицата съм играл. Мисля, че няма да има възможност на Revelation да играе и на другите. Защото са тежки. Ще пробвам. Но мисля, че няма да ходя на 6 или на 5. Обикновено тази е много по-различна от другите. Те ще го цъкнем. Това е как да играем. Като на пола. Така. Добре. Там има кола. Ще видите защо два пъти казах. Там има кола. Не ще видите, но по-нататък в играта ще страдам тук. Това тук малко отстреляме. Айде! Как тук един съвет ми трябва, която в тя къща само. Да. По-добре, казвам, че е по-добре да излезете, защото за един с резачка и е по-добре направо след като изчистите селото да влезете вътре. Трябва да влезете, ако искате влезете и ще вземете пушка, пак пушка ще трябва. Така, ще баркадирам малко. Ще малко на ръката. И бъдат много трудни. Айде, те са ръката. Не искам патрони за пушка.
те ще разходим явно от къщите. Voy a hacer picadillo. Виж мога да откажа от така. Да ги удрям. Малко пъгове ще използвам. Нямам патрони за това. Не, правда. Не мога да отворя, защото има барикада. Поне има. Къде се виждам вече? О, добре. Имам само 10 патрона. Сбирам. О, добре, имам само 20 патрона. Трябва да ходим. Добре. Например, така. Имаше един. Ето така. О, La campana es hora de regresar. Tenemos que irnos. Lord Sadler. Where's everyone going? Bingo? и това е интернет. Така, щом това е интернет, да си представете колко е дълга играта. Така. Аз съм Ране. И сега ще видим. Така, по-добре се съберете една червена, една жълта и една червена билка. Можете комбинирате и такъв и хем ви увеличава третия мак и малко по малко ви се увеличава живота и събирате билки докато на макс. Застанете така. И сега вече можете да отидете в едната къща. Та така. Изпрета. Да скачите спокойно на втория етаж. Да вземете пушката. И ето е пушката. Граната. Пари. Патрони пушка. Чупим джама. Добре, и така ще мога. Не се. Има още тук да влезем. На първия етаж да брахме да има неща. Патрони. Лалео. Так что не помню. Малко. Само един път на контрол.
продължаваме. Мисля, че смъто се вижда мапа. Добре, това е такива мап. На село. На село. Ако чуете дали е дълга играта, да, дълга. Така, ако искате сметка. И ако искате, ще спирате самопата и да четете. Добре. Минаваме и продължаваме. Така да след тази штука. Заспейсваме. Така. Добре, така, това ще за този път. Надявам се, че е харесал и до следващия път. Чао!